Здравейте, аз съм Михаела. В началото на февруари се намирам в курортен комплекс Пампорово. В това видео ще ви покажа част от курорта, малко от пистите и ще се опитам да ви дам представа колко струва почивката в Пампорово. Израснала съм в Кърджали в източните Родопи, но баща ми беше музикант и заедно с него от малка съм обиколила курортите в България. Един от тях е Пампорово, където татко ме учеше на ски като дете. Този курорт ми е много на сърце, не само заради спомените с баща ми, но и заради моят любим Васко, който вече 8-ми сезон е ски инструктор в Пампорово. Разбира се, курортът сега има доста по-различен облик от преди 35 години, но страстта да се спуснеш по заснежените склонове е все същата. В момента в Пампорово работят над 20 ски училища, в които близо 200 инструктори обучават малки и големи да карат ски и сноуборд. Аз, както винаги, се занимавам с организационната част на обученията по ски и си партнирам основно с две училища, в едно от които работи Васко. Сайтът, през който приемам резервациите, е този тук. Ще го сложа и в описанието под видеото. За база на нашата почивка ще вземем семейство с дете на 11 години, което пристига на дълъг уикенд в Пампорово, т.е. от четвъртък до неделя. 3 нощувки в хотел и 3 дни по 2 часа ски с инструктор. Ако искате да се научите да карате ски или сноуборд, са ви необходими облекло, оборудване и инструктор. Панталон, яке и ръкавици за ски може да намерите изгодно в магазините за дрехи втора употреба. За ски оборудване са необходими средно 25 лева на ден на човек, а за инструктор, с който да направите първите стъпки на пистата, средно по 100 лева на човек на ден. Подробности вижте долу в описанието. Резервирате си час за урок, оборудваме ви в един от двата ски гардероба и сте вие. Единият гардероб е в хотел Орфей, за удобство на тези, които са отседнали в този хотел. Другият гардероб е директно на ски център Малина за гостите от останалите хотели в курорта. Ако се оборудвате в хотел Орфей, ви извозваме с шатъл до ски център Малина и после ви връщаме обратно. Шатълът е безплатен и се движи по разписание на всеки половин час. След като минете първите стъпки и стоите стабилно на ските, е време за големите писти. За тях ви е необходим лифт, съответно билет или карта за лифтовите съоръжения, които да ви качат на високо. Аз понякога помагам на инструкторите за лифта, когато се сформира по-голяма група с деца. В тази връзка горещо ви препоръчвам да избягвате големите ски курорти в междусрочната ваканция, защото... Ето, вижте защо. В този ден чакахме 40 минути на опашка за 3-седалковият лифт, който тръгва от Малина към Снежанка. За съжаление, в курорта все още не са въведени коридори при лифтовете, които да организират трафика. Всички се струпваме на едно и вървим бавно напред. Следващия сезон този лифт ще бъде сменен с нов, модерен 6-седалков, който ще намали драстично задръстванията в натоварените периоди. Еднократен билет за лифта е 18 лева за възрастен и 12 лева за дете. Лифт картата за един ден е 85 лева за възрастен и 57 за дете. Децата под 7 години се возят безплатно. Ехо, на лифта сме вече с Дари. Другите деца са назад, заедно с Павел, който им е инструктор, и се возим нагоре към Снежанка.
От Снежанка се връщам към лифта обратно, за да сляза на Малина. Ето тук още един поглед към кулата. На колегата Павел помогнах да качим голяма група деца догоре и той сега спуска с тях. Аз направих няколко кадъра. Доста, много кадри направих. И се връщам обратно, защото в 1 час е обяда. Ще обядваме. Всички отиват да карат. Аз се връщам обратно. И то с лифта. След като сте прекарали известно време по пистите, идва ред за почивка и обяд някъде на топло. Към ски гардероба на Малина има и удобен ресторант, в който ние редовно се храним. Готвят вкусно, персоналът е чудесен и изобщо ни е много уютно там. Салата, пица, боб и нещо за пиене излиза към 45 лева. Супа с пърленка 15 лева. Семейство с едно дете ще се нахрани за около 60 лева. Разбира се, за да е пълноценна почивката ви, е необходимо да разпуснете след интензивните дни по белите писти. Ако избере 4-звездният хотел Орфей, нашето въображаемо семейство с едно дете ще плати 870 лева за 3 дни. Срещу тази сума ще бъдете настанени в двойна стая с допълнително легло, ще имате закуска и вечеря на блок маса и достъп до спа центъра на хотела. По-подробно за хотел Орфей ще ви разкажа в следващото видео. Сметката до тук показва, че 3-членно семейство за 3-дневна ски ваканция в Пампорово би платило около 2500 лева. Разбира се, има и по-бюджетни варианти за настаняване и изхранване в по-скромни хотелчета, в апартамент под наем или в къщите за гости в селата около Пампорово. Това беше всичко от мен за днес. Ако ви е било полезно това видео, натиснете палеца нагоре, за да го харесате. И се абонирайте за канала, за да получавате известия за всяко ново видео. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.